В събота на Черноморието времето ще бъде облачно и дъждовно, възможни са и прегърмявания. Температурите във Варна ще достигат от минималните 16 до максималните 20 градуса. Температурата на морската вода е от 18 до 20 градуса, вълнението на морето 2-3 бала. В Русе, Шумен, Добрич и Бургас също ще бъде облачно и дъждовно с възможни прегърмявания. Минималните стойности там ще достигат до 15 градуса, а максималните до 22. В неделя времето отново ще бъде облачно и дъждовно, максималните температури ще достигат също до 22 градуса. В понеделник и вторник ни очаква разкъсана облачност и максимални стойности съответно 21 и във вторник 22 градуса.